господа, за мен е чест да ви представя Джеймс Артър! Гласувайте за Михайла на 17-412. Не знам. Очакваме с нетърпение коментарите на журито за изпълнението на Михайла. Мария. James, I love you so much. You are so awesome. Жесток. Току-що казах на Джеймс, че го обичам и че е толкова невероятен. Обаче това, което Михайла направи днес, е нещо изключително. Тя седя равностойно до голяма световна звезда. Аз имах чувството, че съм на един концерт, на който съм чакала много-много време, за да дойда. Душата ми се радваше, чувствах се толкова горда през тези 3 минути, Миши, за това, че именно ти седиш по